Направете прогноза, това е от, от зрителя Хо-Хо-Хо Кристмас. Направете прогноза за членовете на ВСС, Висшия съдебен съвет. Има и граждански предложения. Как депутатите му ще погледнат на тази квота? Всъщност тази история приключи с депутатите му, го и ние, тъй като вчера аз лично бях увлечена от тази много тъжна история за гражданската квота. През цялото време пазих 6 папки с оригинални документи. Ако някой парламентарна група или депутат пожелае да вкара хора от гражданската квота в състезанието, аз бързо да отида и да занеса тези документи, за да може да се спази крайния срок, който беше вчера в 18 часа. За дълбоко съжаление, с всички депутати, с които успях да се видя в парламентарното кафене, докато те чака дебатите, после с един даже ядохме таратор в стола. Аз постоянно ги лобирах да вземат при сърце гражданската квота. Обаче чувах само един и същи аргумент. Еми ние ти не ги познаваме. Аз също този аргумент за тези ние ти не ги познаваме бях напълно силна, но в 6 без 20 един депутат се усмили. Да. Звънна ми и каза, че иска да внесе една от кандидатурите, което всъщност е и отговор на зрителя Хо-Хо Кристмас. Кажи ми право, коя кандидатура? Това е кандидатура на съдия от Враца. И понеже депутата от този избирателен район, депутата от Коалиция за България, Божинов се казва, той каза, аз тази кандидатура ще я внеса, защото смятам, че тя е достойна и така аз останах с 5 папки, които после си прибрах. Може да ти задам един уточняващ въпрос? Но искам да кажа, че там съм аз. Това са коалиция от организации, които имат платформа, просто разбиране. Просто ме бяха пуснали мен в парламента. Папките, нали така? Да чакам как ще стане тази работа с квотата. Да, моят въпрос е следният. При внасяне на тези кандидатури за гласуване, ти естествено не си искал от депутатите да гласуват за тези хора, просто да тези имена да присъстват в... Да, ние искахме от депутатите да обяснят, тъй като граждани не могат да се самокандидатират, предлагат и така нататък, да трябва да направи депутат. Ние дори не искахме някой да припознае кандидатите, т.е. да застане за тях, да гарантира за тях, а само единствено технически, чрез подписа си да допуснеш шестимата кандидати в състезанието, защото ние сме убедени, че когато не всички коне са белязани, може да стане много по-интересно и както за публиката, така и за самите състезатели. Но в парламента не мислят по този начин и днес разбрах, че министър на правосъдието е казал, че всъщност браво, много хубаво това, че има гражданска квота. Обаче твърде късно е била внесена и следващия път, а това е 2017 година, така. Ако по-навреме намерим 6 души, които да излязат срещу системата. И ако министър е същия? Можем да се разчитаме, че тази гражданска инициатива ще произведе някакъв резултат. Добре. Тоест всичко се отложи във времето до 2017 и крайна сметка се надявам поне и с един кандидат ние в това, образно казвам, в това състезание, все пак да сме направили минимален проб.